всички се борят. Така, всички се борят, но тя все още не играе толкова висока сложност с уреда. Айде, стили. Айде поне обръч от днеска да изиграеш както можеш, лъвчето ми. Мама, quasi quasi te lo dico. Quasi quasi all'infinito ti dico mamma. Stretti tra le braccia, con in faccia la bellezza, e dagli occhi va nel cuore. Справи се. Изигра едно съчетание. Със сигурност Стили не е щастлива, да не говорим за Валя. Със сигурност, защото, както са казали хората, апетитът идва с яденето и Стили при всички случаи през годината усети своята сила и е имала, без да я обременяваме ние с каквито и да е планове за това какво трябва да прави, какво трябва да печели. При всички случаи тя е едно много интелигентно дете и прекрасно. И че вярвате, че всяка една грешка, една малка стъпка назад и засилка за по-големи и сигурни успехи.